Здравейте! Вие сте с новата поредица на Рацио, агент 001, подкаст, който ще бъде фокусиран около прогреса на технологиите и изкуствения интелект. Въпреки, че се казва агент 001 в единствено число, зад него стоим двама човека. Аз, Константин Василев, по-познат като Кив, и моя колега Никола Толечки. Аз се занимавам с софтуер де-факто целия си живот. Бил съм във всякакви роли, свързани с производство на софтуер в малки и големи компании. И също така се работя с Рацио от 2017, правим събития, говорим за изкуствения интелект, опитваме се да обясняваме какво е то и какво следва от неговото развитие. Колега Толечки. Да, аз съм Никола Толечки. Занимавам се, както се помня, с данни. Инженер по работа с данни съм като професия и съм един от основателите на Дружение Данни за добро, където група доброволци прилагаме този тип талант за обществено полезни цели и за така задачи, които намираме значими и които намираме, че помагат на обществото. Данните са ми много интересни, обичам да ги анализирам, обичам да ги гледам, обичам да се ровичкам в тях, обичам да ги навръзвам едно с друго и да вада някакъв смисъл и някакви интересни факти от тях, и това ще разказвам в този подкаст. Но преди това кажи ми ти, защо го правиш този подкаст? Защо реши да участваш в него? Любо ме изнуди. Ма не му беше много трудно. Аз, както казах, работя и преди с Рацио, вярвам с тяхната мисия за наука на разбираем език, и виждайки как технологиите и особено тези свързани с данни, изкуствен интелект, навлизат все по-бързо и имат потенциал да променят абсолютно всякакви сфери на живота, работа, политика, социални медии. Да, смятам, че имам желание и сме в добра позиция да разясним всичко това на хора, които не е нужно да го разбират дълбочина, но просто да знаят какво следва. А ти? Ти го каза, аз... Ще добавя към това, че виждам около тези технологии. Първо виждам, че са неизбежни, че те без тях няма вече как да избягаш и как да не са част от живота ти, част от ежедневието. И около мен виждам едновременно огромен ентусиазъм и оптимизъм и огромна, доста сериозна тревога. Ентусиазъм и оптимизъм са... ги разбирам, аз съм ентусиаст и оптимист, но тревогата, част от нея е обоснована, част от нея обаче е базирана на чисто на незнание и неразбиране, нали, на технологиите, на какво правят, какво могат, какво не могат и какво може да очакваме от тях. Никой не е длъжен да разбира тези теми, никой не е роден да ги разбира, затова една от амбициите ми е тук епизод по епизод и каненки интересни гости, които имат интересен поглед върху нещата, така да ги преведеме на човешки език, за да може повече хора да са ентусиасти и да се тревожат за правилните неща, а не за неправилните. Сега ще чувате... Нали? Сега ще чувате за пръв път шапката на подкаста, която ще чувате преди всеки епизод, която репетирахме веднъж. Вече веднъж репетирахме. Вече втори запис. Да. И тя звучи така. Здравейте, приятели! Вие сте с Агент 001, подкаста за пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да се ползват от умни хора навсякъде по света. Да, и след това ще представяме и всеки епизод леко различно. Например, днешния епизод, който всъщност записахме малко преди това с гореспоменатия Любомир Бабуров от Рацио, си говорим за сетивата на изкуствения интелект, за това как изкуствения интелект възприема света, как вижда реалността, една и съща реалност ли виждаме. И това, че ние до голяма степен, строейки го, се правим на богове, решаваме какви сетива да му прикачим, какво да му дадем да вижда и какво да не му дадем да вижда. И какво вижда той сега, какво ще вижда в бъдеще и защо това е важно, ще чуете в епизода. Приятно слушане. Добре, накратко, имаме сетива, right? В смисъл, ние сме хора, може да виждаме неща от физическия свят, нали, класиката, нали, имаме зрение, обоняние, неща и така нататък. Когато говорим, нали, за изкуствен интелект, нали, той по някакъв начин също трябва да може да събира данни, не само такива, които му изсипваме в някакви buckets, нали, така че да може да придобива, нали, някакво знание, да го натренираме на такива примей данни, а потенциално мога да си представим, че то ще може, нали, самостоятелно да събира данни, които в последствие вече могат да бъдат обработвани по някакъв начин, нали, така нататък, но отново
той, за да може да е адекватен агент в рамките на света, по-скоро и той трябва да има нещо, което прилича на сетива. И ви предлагам да фанеме първо да видим къде са аналогите по-скоро с човешките сетива и след това да видим къде почва това нещо да се почупва. То най-вероятно и при самите човешки сетива това ще се почупи, защото не говорим за същите ограничения и така нататък. Но да видим първо от най-бейсик нещата как изглежда цялото това нещо. Какво ще кажете? Да видим. Да видим. Добре. Шишница. Не, темата наистина е интересна, защото ни тук като си... Ние се играем си на създатели, създаваме нещо и ние избираме какви сетива ще му закачим, така че да, важно е да разбираме как работи цялата работа и всъщност всичките тези притеснения, айде това ще стане по-умно от нас, то умно в буркан не е особено притеснително, важно е как усеща света и да, ние дори може да си поговорим и за това как то в момента усеща света, защото той има сетива, които приличат на човешки. Пример са всичките AI, които разпознават снимки. Там малко сетивото е построено по наш образ и подобие. То по целия начин, по който строим AI, има малко по наш образ и подобие елемент. Тъй като вдъхновяваме ли се, копираме ли се от човешкия мозък, но все едно си представям както в книгите на Хайнлайн, където има цивилизации, които са насекоми, те ако строят AI, техния AI ще е принципно различен. Ние много го строим по наш образ и подобие и сетива като слух и зрение, нали, до някъде се опитваме да му дадем в много буквален смисъл. Тук, между другото, мисля, че едно от нещата, което примерно съм си записал, като си мислех по темата, е къде теглиме чертата все пак на нещо, което наричаме сетиво, а къде е просто някаква способност. Защото серия от нещата, които примерно ние описваме като сетива, някои от тях може път да бъдат описани като чувства, прямо при хората. А пък реално, когато ги описваш в рамките на това да имаш някаква способност да различаваш различни характеристики от света, това, че ние го асоциираме с чувство, не значи, че не е вид сетиво също. Точно така, за сетиво в случая, по-скоро говорим в хардуерния смисъл. Имам сензор, който усеща фотони, имам мембрани в ушите, които усещат вибрациите на въздуха, но не говорим с такива деривативни сетива, които са, всъщност се осъществяват чрез логика след истинското сетиво. А добър пример за това е, примерно, когато чуеш от някъде звук, ето как Любо плясва и убива едно същество и ти веднага знаеш в каква посока е този човек. Как го издъни? Не беше човек. Сега всичките вегани ще спрат да слушат. Има камери. Това беше. Да, в този момент ти като човек осъзнаваш, ти вече осъзнаваш, че звука идва от дадена посока. Да. Но това е деривативно сетиво. Всъщност има една невронна мрежа, която знае с какво закъснение е чула звука в лявото и в дясното ухо, и от това е заключила позицията. Тук като сетива говорим за базовото сетиво. Чувам звука, не за деривативното чувство, а звука идва от ляво. Но в тая аналогия смисъл ти това, с което пък започна, каза, че те имат в момента нещо като сетива. И в този смисъл способността им те да могат да разпознават примерно дали едно нещо е чихуахуа или мъфин. То това е способност по-скоро отколкото... По-скоро е способност. Да. Ако му закачиш камера, която гледа кръстовище, това вече е вид сетиво. Тоест това е начин да погледнеш в физическия свят. То много както... Понеже го правим съвместимо с камерите, които са правени едно време за да ги гледат хора, по този начин ги правим така. Ако ги правихме специално за AI, сигурно ще са, както лидарите на колите са по съвсем различен начин. И са лидара е едно интересно сетиво. Той е комплект от сетива даже, но който не е като човешки, но камерата на кръстовището, тя е съвместима да може и полицай да я гледа и AI да я гледа. Тоест по-скоро това като някаква граница, казваме, че сетивото е нещо, което има по някакъв начин пряк достъп до информацията от физическия свят. Нещо, което е засичане. Не е задължително да е физическия. Ти може да имаш сетиво, с което усещаш температурата на планетата, чрез скрейпвайки в underground сайта. Това пак е вид. То е, според мен тук е по-скоро до границата на организма. Дали тази информация е външна за каквото и да е делителната граница на то организма. За човек сетивото е, че усещаш нещо извън тебе. До голяма степен.
Макар че имаш някаква вътрешна сетивност за собственици органи, дали те боли корема, но да кажем, че повечето неща са, че ти усещаш, имаш начин да детектираш фотони ли, звук ли, топлина ли, но с външни. Не са деривативни. Тоест, според мен, сетиво е нещо, което е все пак на границата между тебе и външното. Mm-hmm. За един AI, който живее изцяло в интернет, за него сетивата са IP адреси и сървъри. Съвсем друго нещо виждаш. Смесваме две понятия. Едното е канал, другото е модалност, нали, ако гледаме от гледната точка на един модел. Тия, които и гледаме сега големите езикови модели, те са натренирани и те знаят и разбират една единствена модалност. Това е текста. Тоест те знаят да разпознават букви, поредици от букви и от тях да предсказват каква ще е следващата буква. Сега говорим все повече и повече, даже GPT-4 е за мултимодални модели, което значи да разпознават повече видове данни. И това хич не е тривиална задача, защото невронната мрежа накрая е една. Тоест ти трябва да имаш някакъв начин, който да приведеш различните видове данни, да ги приведеш към един съвместим формат и съвместим вид ембединг е термина, който те да могат да работят заедно. Примерно GPT-4 работи с текст и с картинки. Тоест ти можеш да дадеш като input и текст, и картинка. Има други модели, които ти пратим един пейпер преди няколко дни за там масата. Какво беше масата? Мета-трансформер. Който някакви китайци са опитали да направят модел, който взима супер много модалност. Нали? Текст, картинка, видео, сонограма, нали? Записан звук. И всичките тези видове данни ги привежда до един и същ тип мрежа. И ги, т.е. до един тип си същ тип ембединг, т.е. един вектор с едно и също измерение. И те влизат в една мрежа и вече започват заедно. И всъщност това се смята, че ще бъде един вид задължително, за да стигнем до някакъв по-виша форма на интелект, нали, да не може да кажем повече, и това е само един супер умен аутокомплит, или да кажем, че това нещо само може да разпознава куче от мъфина, но не може нищо друго. И това е ключа, и то между другото е много интересно и от другата гледна точка, която е крайно биологичната гледна точка. Всъщност там теорията, че животните са станали съзнателни, точно защото в един момент се почне да интегрират все повече и повече сетива, защото имало нуждата ти, докато взаимодействаш с околната среда и се пазиш от останалите гадинки, които се опитват да изядат, търсиш си ресурса, търсиш си храничката, търсиш си светлината. Да. Не? И това колкото по-трудно става, колкото по-добър ставаш, също толкова повече информация от различен вид трябва да интегрираш. Тоест ти трябва едновременно да знаеш на къде сочиш, къде е светлината, как мирише нещо, нали, затова обонянието е едно от най-примитивните сетива, като погледнеш там диаграма къде е в мозъка, е най-набутано навътре и затова е асоциирано с най-примитивните емоции там, включително и любовта. И затова е много интересно темата за сетивата в изкуствения интелект, защото ги манипулиращите тези две тотално крайни понятия. Аз имам тъп въпрос. Тъй като... То е интуитивно, очевидно, нали, при хора, при животни, че нали, те са различен тип нещо. Нали, в смисъл, зрителната информация е различно нещо от звуковата информация, е различно нещо, нали, от информация, която получаваш следствие на допир и така нататък. Същевременно, точно като го обясняваш това, тази мултимодалност, нали, при изкуствен интелект, просто само ми стоеше въпроса, защо това е различно? Смисъл, то е различно по смисъл на това, че ние го описваме с различни инструменти. Мисля, че всяко едно, че примерно видеоинформация за изкуствен интелект прямо текст, да кажем, е различно, но то е различно, защото то е структурирано просто по различен начин, но в края на крещата не е ли това нещо, което може да бъде редукционирано до просто... Дори в твоя мозък не е така. Значи, тези най-близките неврони мрежи, деца ти около уши, очи, са имат леко различна топология. А после еднаквата топология е в неокортекса, там където наистина имаш еднакви колони. Там където се интегрира. Там където се интегрира. Тоест, има една книга A Thousand Brains, A New Theory How the Mind Works. И там горе-долу е описана пък тая част, как всъщност основната част от това, което си, твоето самосъзнание,
Нали, наистина е копия от идентични модели. Все едно в главата ти има един огромен парламент, който непрекъснато събира всички данни от всякъде и гласува какво ще прави. Буквално гласува и те са идентични. Затова можеш, примерно, при някакъв удар или трава, може да загубиш 4-5 от тях и нали, парламента без 4-5 човека в отпуска, той пак си работи. Те така ги изучават между другото. Да. Това е протокола и начинът, по който ги учат. Търсят хора с травма, примерно, който се е ударил главата точно на определено място. И една от зоните не работи, примерно тук... не разбира текст. Ами всичко останало разбира. Да. И, така, така... да, и те са вътрешно силно свързани, да. А външно помежду си по-слабо свързани. Точно като, като парламента хората си имат мозък силно свързани, после слабо свързано си говорят от трибуната. Нали? Но за се върна на сетивата, все пак преди това, тези, примерно тази част с сетивата, която е откъде идва звука, тя е още в сензора, тя е по-надолу. Ти не можеш съзнателно да си кажеш, аз го чух това с 10 милисекунди по-рано от другото, затова е отляво ти. Да. Това не стига. То всъщност тя автоматиката е такава, че ти първо се обръщаш и чак тогава се. Ти дори не можеш да не се обърнеш. Ако някой гръмне пистолет до тебе, ти ще се обърнеш и после почнеш да мислиш. Така че тая автоматика е по-надолу. Но така че не е едно и също съвсем. По различен начин визуална, текстова или звукова информация трябва различен модел поне на входа на сензора, тъй да се каже. Но ти това, което описа до момента, в крайна сметка е когато говорим за топология и така нататък, ние говорим в крайна сметка дали ще е за детектора, нали съответно нещо, дали ще е за след това за хардуера, който ще обработва даденото нещо и да ползва. Да. Нали? Обаче не и за характеристиката на самата информация. Моят въпрос беше свързан с това, е дали не е преведимо, всеки тип информация, която ние можем да получим от външния свят, в крайна сметка не е ли преведимо към един хомогенен тип импут, който съответно просто да е с необходимите оператори, примерно вътре, така че да може да каза, това е видео, това е текст, това е... Имаш нужда от допълнителна информация за сензора. Представиш, че за двете ти уши сензора единия трябва да знае кое е ляво, кое е дясно. Mm-hmm. Той ти не можеш да кажеш, те са еднакви и аз, нали, както и клетките в очите ти, ако ти не знаеш геометричната им подредба, или, нали, няма как да разбираш картината. Mm-hmm. Но това е техникалите. В смисъл, от една степен нататък си прав. Това пак е някакъв вид интерпретация. И всъщност в момент описваш някои от, нали, най-вътрешните слоеве на хипотетичната мрежа. Да. Докато се стигне до там и докато знаеш какво значи това, пак трябва някаква интерпретация, която не може да е символична, т.е. не може да е с правило. Пак трябва да е някакъв процес на обучение, на вид интелект да интерпретира. Макар че пример в подкрепа на любовото разбиране или интуиция за въпроса, тия примери, в която хората репърпасват сенсор, т.е. тези хора, които нямат зрение и виждат с езика си. Да, или тоест, всеку локация, когато вкараш хора, видеосигнал в електроди на езика, те почват да виждат. Има хора, които владеят ехолокация, между другото. Може да си потърсите видеа, има един пич, който играе баскетбол, който е роден сляп и който то си е доказано, описано и човек си е цъка там, слуша ехото и ехолокация, като прилипите. Да, и той, понеже на общата невронна мрежа е закачен друг сензор и ти трябва да се оправиш с него. Тоест, примерно, дори слепите хора, които ходят с бастун, те имат в главата някакъв модел, къде е чукнало, къде имат опорни точки, но те имат модел на заобикалящия ги свят. И то това е целият пиниш, че всеки се опитва от данните си, от външните входове, да създаде модел на заобикалящия го свят. Точно за това, примерно, при AI е интересно, ако всички тия сензори са дигитални, ако той живее в интернет, за него света ще е интернет. Той ще вижда интернета отвътре. Като каза пенис, между другото си представях, че всички data scientists са всъщност пенисчи. Тоест, до някаква степен, формата в такъв случай на данните по-скоро е следствие на сензора, с който ние ги придобиваме. И съответно след това агентността. Да, се оправим с това. Агентността ти трябва да може да се движиш. Т.е. за да научиш да се виждаш език си, трябва може да я движиш тая камера. Т.е. аз движа с мускула, виждам сензора. Коригирам мускула, коригирам сензора. Т.е. нали, сетива само без агентност някаква в света също са малко безмислени. Ако си, като виждаш дете, което си разпознава ръцете и краката и се учи, той си гледа ръката, но и я движи. И започва да си програмира мрежата как го движа това, защото имам обратна връзка през сензора. Нали, ако си само сензори и нямаш никаква агентност, нали, то тогава ти си един такъв тих наблюдател, нали, мозък в буркан, който абсорбира всичко, но нищо не може да прави, нали, което е малко... Това е непрактично. Всеки от тези AI трябва да има някаква агентност, дори агентността да бъде да каже нещо по чат, нали, примерно.
един такъв пример е, значи сетивата ми са диагноза, кръвна картина и рентгенова снимка, резултата ми, обаче агентността ми в света е текстова диагноза на пациента. Да, и това, което липсва е, че от тази агентност трябва да имаш обратна да имаш връзка, да може да се... И после кажем, ние го момента... направихме дисекция. Да, това, което в момента тези модели нямат, нали, точно защото хората се опасяват, че ако имат, може да станат много... може да станат по-опасни и неконтролируеми. Затова няма тази обратна връзка. Те не се учат от собствения си успех на дадена задача, пуснати на диво. Те се учат, нали, когато са в режим на трениране. Да, няма жива връзка. И един друг, друга фасета на темата за сетивата, която много... която изпускана, която между другото е в целия дебат е изпускана векове наред. Нали? Ние даже ние като ходихме на училище, още се говори, че човек има пет сетива. Нали? Там зрение, слух, обоняние, алабала. Това са тези, които гледат навънка, но има изключително много сетива, които гледат навътре, които не са съзнателни, но те са също много важни за как живеем, нали? Примерно, къде се намираш пространството, това, къде каза, екипа, точно ли? Нагоре, да, кое е нагоре, кое е надолу, колко ти е температурата? Какво ти прави червото в момента? Да. Ти не знаеш, ама повярвай ми, важно е, ако почнеш да правиш нещо, което не искаш, ще разбереш, нали? Да. И всички тази информация, тази обратна връзка също е много важна, нали, за съзнанието. И дай сега четох, като се подготвях за този разговор, четох една статус. Също аз тръгнах от това колко какво трябва за един съзнателен изкуствен интелект и забих в някаква психология. Има една много хубава теория за какво е съзнанието и всъщност теорията е, че съзнанието е един вид резонанс между вътрешният ти модел, който си правиш за какво, каква ти е реалността и това, което сетивата, всичките сетивата, които гледат навънка и навътре, които връщат постоянно обратна връзка и когато двете съвпадат, всъщност това е съзнанието. И така звучеше доста добре, нали, за описване какво трябва да има един, нали, един истински изкуствен интелект, да кажем, или там General Artificial Intelligence, какви са параметри, които трябва да има. Нали. Освен знанията, освен натрените данни, нали, да има тяло, да има постоянно да разбира какво се случва около него, да има някаква агентност. Тялото май не е задължително. Ами казват, че от... Тоест да има, тяло може да не е физическо тяло, да има embodiment на английски. Тоест да има граници, да има между граници между него и външния свят. Това, за което аз говоря, че сетивата са на тази граница. То може да е една мрежа, примерно. Да, то може да е невронна мрежа, която си обикаля изинтернет. Не, може да е физическа мрежа. Може да е физическа мрежа. Такава нетворк топология от сървъри, от които може да излезе, които не може да излезе. Това също. Да, имаме граница на... Да. Но технически проблем, то пак е въплатено това нещо. Мисля, може да не е въплатено в този мит, от който е Кив, нали, обаче той е въплатено в серия дата центрове, кабеляки и така нататък. Not exactly. В смисъл, то е малко като човечеството и човека. Нали, всички хора умират и човечеството продължава и познанието продължава, но индивидуалният човек е малко по-различен от Фейсбук, всичките процесори, всичките сървъри, на които някой е работил в Фейсбук, са умряли 6 пъти, Фейсбук е същия. Тоест, то е, тук е момент, в който информацията надживява това нещо, както са нашите... Ако щеш музика, история и такива неща, те надживяват физически embodiment. Да, но това за те са препредаваща се информация. Това за естествен интелект, който сме аз и ти, нали, който в момента се опитваме да емулираме, не е много... Нас това не е част от нашия скоп. Да. Искаме нас да не ни боли. Нали, ние да може да виждаме, да четеме, да не виждаме много размазано, да чуваме еднакво с двете уши. Кив, тук по-скоро бих поспорил с тебе, нали, задочно. Давай. Почти. Ти е реално това, което описваш за човечеството, това се случва с тебе. Значи ти практически нямаш нищо общо с Кив, който е бил преди 40 години. Нали, съответно отново имаш там този кораб на Тезей, нали, където се заменили всичко, което може да се замени, се е заменил. И оттам нататък, нали, очевидно по-скоро някаква идентичност е нещо, което гониме като перманентност. Не толкова и малко повече потенциал за... Не, повече... Примерът с Фейсбук повече навява на потенциал за безсмъртие, нали? Тоест, нали, едно, тия данни наистина може да ги копираме ever and ever без загуба на точност, нали? Което е някакви ти си смъртен заради натрупващата се загуба на точност на копирането на клетките на Любо, докато това в един малко по-чистичък електронен свят може би може да се избегне. Тоест, може да имаш AI, който има много повече години опит. Или поне на някакъв по-различен таймскейл може да се избегне. Да. Иначе, в смисъл, не знаем как подобен тип системи биха се държали, когато говорим с 10 на...
10 на 10 на еди кога си, нали, там степен, защото изведнъж, в който работиме с поредици, в които, нали, изгасват звезди, нали, то може тогава да е това да е техния скел, на който вече са неефективни. И следно да имаш загуба на информация. И следно да не е оптимално да поддържаш следствие на ентропията, нали, този тип стабилни системи. По принцип, да, то може би много по-рано сложността на системата ще го напише, ще вкара ентропията в уравнението. Май избягахме малко да. От сетивата за секунда. Избягахме от сетивата, да. Но тук покрай тази тема за... Особено проприоцепцията на мен ми е доста интересно, ни тая идея за да знаеш къде са ти границите на твоето тяло и да си наясно, че все пак имаш крак, без да трябва да си гледаш кръка. Нали? Ти просто знаеш, че кръка е там. Нали? Може да не усещаш в момента болка или удоволствие или някаква сетивност, натиск или каквото и да е, вследствие на някакво взаимодействие, обаче ти знаеш, че това нещо е там. Това по какъв начин можем да си представим, че има еквивалент при изкуствен интелект? В смисъл, такъв тип неща? Започвам от там, ако един въплатен изкуствен интелект трябва да се движи, примерно само движеща се кола или робот, който се катери или нещо такова. Той, нали, тези на по-ниско ниво тази моторика трябва в един момент да е овладял по един начин. Нали, колата трябва да знае на колко градуса си завърти гумите. Робота, който се катери, всеки, който гледа една маймунка или дете, което се катери, вижда колко е трудно и всичките тези движения трябва да ги знае. Трябва да знае всъщност колко е границата, кога може да се нарани. Също, нали, там паралел и с болката и с нараняването също е много лесно да се направи, защото в един момент, като е въплатен един робот, той също може да си направи демидж. И е нормално да има някакви функции или поне някаква цел да не се счупи. Нали? Най-малкото е така инструментална цел, която да, ако се счупа, докато се опитвам да си изпълна целевата функция, няма да си изпълня. Да е супер, нали? Да. Така че това доста лесно е да се направи този паралел. Но тук това говорим, ако даденото нещо е роботизирано. Примерно имаш Boston Dynamics куча, имаш self-driving car и така нататък, докато ако си голям езиков модел. Нали? Имаше еквивалент на това. Според мен езиковия модел още не е. Не трябва да говорим. Езиковия модел е мъртъв. Той не е. Не, в момента той не е жив. Да. Той не е жив. Той няма. Той не желая да се няма размножава. Агентност. Той няма и няма цел. Агентност. Да. Той е като, примерно, генома ти. Аз така си го представям. Генома е, той е натрениран от еволюцията. Т.е. ако го пуснеш, нали, ако създадеш от него човек, ще стане някакъв човек, който ще почне нещо да прави, но преди да създадеш от една поредица гени същество, това си остава поредица гени. Да, ние може да пробваме, ако има някаква технология, може да пробваме да питаме, да видим какви протеини ще се дадат тия гени, преди да ги виждат да се движат, не може да говорим за AI. Но според мен в дигиталния свят, нали, ако ембодиментът на AI е вирус, който заразява компютри из интернет, то ще има много ясно чувство за self. Това са серверите, които контролирам. Това е моята територия, а всичко извън мен е лоша територия. Там лошите девопси на хората се опитват да ме спрат. И там имам сензори по кожата, които усещат кога искат да ми атакуват серверите. Така че това също не би следвало да, ако такъв AI имат наистина цел да оживява и да се размножава, той много бързо ще има чувство за ембодимент и за моите граници, нали, къде властвам аз. Да, коя е мрежата, нали, която съм компрометирал, къде са границите. Имам да, ще усещам света, като ето тук имам дейта център в Аризона и един в Истока, но, нали, има лоши дейта центрове. И телефайфона на Любо. Да, и файл. Да, във Франция убиха ядрените централи и сега в момента не ми работи и кръка. Да, нали? Точно така, да. Именно така, че ще има, да, точно това чувство за загубих дейта център или загубих един рак, нали, там влезнаха терористи, взривих шашка динамит и два рака отидоха, нали. Това ще го усещи, ще го боли. Е това, като получиш грешка 500, боли ли те? Е това, това е въпросът. Дали боли ли грешката 500? Да, 500 боли. Малко трябва да ги боли според мен, няма как. Тук като, нали, при този паралел, който е между хора и, нали, потенциално там не мъртво родени изкуствен интелект, да кажем, нали, някаква друга форма на изкуствен интелект, което, нали, все пак може да се размножава или поне иска да се размножава. Или иска да оцелява, поне. Има ли според вас по-скоро нещо, което би махнало някаква форма на граници или би довело до по-различен тип начин на мислене, при положение, че подобен тип
софтуер по-скоро би имал достъп до много по-широк рейндж от информация. И то нямам предвид като, нали, като дълбочина, а по-скоро като широчина. Тоест, аз си представям, нали, ние виждаме в оперен спектър, нали, да кажем, в зрителен спектър, който, нали, даже е в името. Нали, обаче те могат да виждат в инфрачервено, те могат да виждат в ултравиолет. Нали, да, ние, примерно, ето това с лайдар. Нали, нямаме лайдар. Кулите точно имат лайдар. Те ще не може да гледаш назад и напред едновременно, да. Точно така. Нали, по същия начин с звук, по същия начин с... всъщност даже темата за вкус и мирис, според мен, е много интересна тук, защото ние практически... Няма паралел там. Да. Това, което казваме, с вкус и мирис, е, че ние по някакъв начин засичаме химически елементи. Нали? Смисъл, засичаме и да, форми на молекули. Нали? Това е най-фундаменталното сетиво. Да. И това е мамата си трака. Червейте, това се е разбило от още там бактерията, която си търси там пушека от... Да. То бактерия си интересен пример също в този разговор, защото те са с едно сетиво или нещо такова. Супер базово сетиво. Те от много малък сигнал. Да. Добре са... Размножават. Не записваме, скоро бяха окей. Идеята ми е, ако имаш такъв непрецедентен, нали, достъп до информация, нали, какъв тип, какво следва от това нещо? Мисля, защото аз не мога да си оформя мислите около такъв тип информация. Дали това е полезно изобщо? Защото ние, примерно, в момента теоретично сме способни да засичаме доста неща. Всъщност, ние имаме доста добър сет от инструменти, но ние не винаги ги използваме, защото не винаги има нужда. Ние използваме инструментите, които имаме, когато, нали, е важно да ги използваме. Нали? Тоест, ти не винаги имаш перфектен мирис, защото просто няма миризми, които за тебе са ти важни в момента. Не? Ако тук изведнъж се появи някъде дим, еми там първите три молекули ще ги засечем. В смисъл, просто рязко ще стане важна информация това за нас. Но това го можем и за серия други неща. И реално просто мозъка ни казва споко. Тук почивай си. Можем ли да си представим, че това би работило по сходен начин при изкуствен интелект? Че просто имаш някаква форма на филтър отново на база на някаква важност. Еми, сложен въпрос. Аз често казвам, там си представям, че нашите сетива са малко по-локални. Тук сравнението е странно, защото ние, особено как ще почнем да строим AI в началото, ние ще го вържеме с глобални такива. Тоест, смисъл, ние не можем да си представим какво е да усещаш силата на вятъра по цялата планета, защото си weather AI. Нали? Съвсем различно е, но по принцип ще трябва да доведе и до скалиране на самия мозък. Тоест, ако, нали, твой мозък може да обработва тази информация за този по-тесен кръг около тебе. Нали, ти може да обработваш информация по интернет, разбира се, но не през сетивата си. Ако трябва да ти навържат повече сетива, трябва и много по-голям мозък. Тоест, в този момент вече трябва изкуствен интелект да е много по-мощен от човешки мозък, като способност да атендва към много импути. То е чисто процесор на мощ. Да, и то може и да трябва вече друга архитектура, защото ти, нали, дори архитектурата на, ако да кажем, че пак са много еднакви мрежи, които просто ги скалираш, като правиш повече от тях, правиш парламента по-голям, ония парламент, нали? А може да кажа, че в един момент парламент от твърде много хора, от твърде много еднакви модели също не скелва. Може да трябва още един метамодел, ако искаш да вържиш. Защото по принцип данните, които можеш да вържиш към тези сетива, са безкрай. Представи си данните от всички CCTV камери на планетата. Това е безкрай. Всичките метеорологични станции, всичките телескопи, всичко може да вържиш безкрай. То точно това, че тогава това може да бъде наистина нещо безкрайно и може да научи неща, които никой един от нас не може да научи. И за мен това е по-интересно. Не е толкова, че може да вижда малко повече в ултравиолетовото и малко повече в инфрачервеното. То е, че едновременно виждаш, ние с тебе виждаме тази стая тук. Представи си да виждаш всички стаи. Или да виждаш всеки какво прави във Facebook едновременно, докато ти се чуеш как да абстрахираш един, да генерализираш това какво съдържание да им даваш. Аз винаги то пример ще го дадеш. Да. Докато ти виждаш всички какво правят едновременно, как взаимодействат с съдържанието, и твоята цел е да генерализираш от цялата тази информация, от всеки какво прави, всичките 2 милиарда потребителя на Twitter и на Facebook. Да. Какво да им дадеш след това и да генерализираш някакъв модел, какво иска човека, в зависимост от неговите характеристики. Ергенът.
Затова, нали, едната от любимата ми сега в момента хипотеза за как AI ще убие човечеството е като направи в един момент, като стане супер интелигентен, по-умен от всички, и ще измисли най-зарибяващия TikTok, който може да си представиш, който веднъж като го погледнеш, няма да може никога повече си отделиш погледа от него, и знаеш, всички просто ще гледат този свръх TikTok и ще забравят да се разрушат. И ще тук, и да, ще да, и това, и ще приключи човечеството. Да. Някакво TikTok, да, това хъп на астероиди. Не, това си имаше термин, забравих нещо, sugar, забравих как се каже, имаше си термин. Не знам, какви имаме нужда от дефиниция на лошо ма с тебе. Може би не, това не, беше... не е лошия начин да умрем. Нали, ако и без друго ще се умре, това не е да, лошо. Не е терминаторите, които хънтват с пушки по мазетата. Което има някаква естетика. Да, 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 малко по-приятен начин да добърш човечеството. Тук между другото и двамата изглежда, че нали, като се сблъскате с темата за много данни, било то по дълбочина или широчина и така нататък, като мисля просто много данни, просто сте такова. Повече сървъри. Да. Да, в смисъл, не мисля, че това е един от тия проблеми. Нали? В смисъл, отново, примера, който имаме при хората и при животните, е, че ние приоритизираме. И че ние много режеме от данните, просто защото серия от тия данни не са полезни. Между другото, един от начините също, по който ние боравим с изкуствен интелект от маса време, е в науката. И примерно, когато ние говорим за данни от големия дронен ускорител, примерно в ЦЕРН, те генерират скандално количество данни. Ако използват суровите данни, те просто трябва да си строят по там 10 декара склад на всеки час, нали, за да съберат просто, нали, там палетата с дискове. Просто няма да се случи. И съответно това, което те правят, е работят с един много малък буфер, където още на входа практически слагат си нещо, което си хареса конкретни типове данни, които те отиват вече за сторич, а другите дори не са студен сторич. Те просто не биват записани, нали, повече извън буфер. Тоест, не е ли логично да си представим, че просто те биха имали по-различна форма на приоритизация на тези данни, така че да остане само нещото или някакво обобщение евентуално на тези данни? Въпросът е фичър инженеринг. Да. Фичър инженерите ще завладеят света в един момент, всеки ще стане фичър инженер. Как от всички тия данни да измислиш читави фичъри? Между другото, това за слушателите по-скоро. Обърнете внимание тези, които са по-технически способни, да кажем. В Twitter open source-наха алгоритъма за предлагане на съдържание. Наистина, сложили са го в GitHub. И то на практика представлява един много-много сръчно направен фичър инженеринг стак, който накрая измисля всичките фичери, които мога да извадиш от тази мрежа взаимодействие на хора и съдържание, и да ги набуташ в една невронна мрежа, която да ти даде някакъв prediction. Ти какво поведението му, нищо никой не може да разбере как работи, защото и накрая е една гигантска мрежа, но всичките начини, по които можеш да извадиш, да дискретизираш този поток от данни и информация, която ти дава, нали, приложението, е доста интересен, и там може много неща да се научат от какво са правили тези инженери. Аз съм съгласен, че когато стане дума за енергийно оптимиране, нали, и ще има как да се оптимира, да има деривативни фичери, които да го направят по-малка информацията. Това най-вероятно обаче може и да е процес наобратно, нали, т.е. да е оптимизиране след като... Много е вероятно AI да иска сам да го върши това. Тоест, тук тази част, която трябва, мисля, ще пък на мен да навлезем от моите научи, всъщност, че сетивата могат да се правят. Тоест, нали, ние хората нямаме сетиво да виждаме клетки, трябва да измислим микроскопи, тогава можем да виждаме клетки и това да кажем, че е вече деривативно сетиво. Или някакво, или все пак ние може да си сложим очила за инфрачервено и да виждаме в тъмното. Нали? Тоест, ти постигаш функцията, въпреки че нямаш сетиво за инфрачервено. Това вече е инженерното сетиво. Но ти все пак вече, след като имаш инженерното сетиво, вече изведнъж имаш тази информация. Така че тук AI, инженирвайки си сетива, той ще има процеса на тази филтрация на кое е важно то сигнал и кое не е важно. И то е малко пак според целите. Ние сме енергоефективни, точно защото всяко... Тук, нали, Харари има тази теория, че всяко нещо, което сме добавили към мозъка, трябва да си плаща енергийната стойност в калории, нали? Т.е. трябва да има смисъл да го добавиш, трябва да докара повече храна, нали? И отговорът ще отиде до това какво е храна за AI, т.е. какво е това, което оптимира. Нали? Според това, за което оптимираш, ще си оптимираш и съответно, както кажеш, сетивата. Може би не ти трябва всички данни, може би ти трябва по-малко. Но от друга страна, това пък, което ние като хора най-вероятно ще строим,
Ще бъде повече от типа с многото данни, защото нали, ние ще сме много изкушени да стоим все по-големи ERP-та и SAP-ове, които управляват бизнеси, корпорации, правителства, които то точно това им трябва. Тоест за proper decision making, т.е. взимането на решение на правителствено ниво, ако мога да имаш колкото повече данни можеш да имаш от всеки язовир, от всяка гора, от всяко дърво, от всяка мечка, от всеки град, от всяко кръстовище, толкова по-ефективни решения можеш да взимаш на правителството. От правителството слушате ли внимателно? Моля ви се, слушайте какво казва Кивне, защото аз знам как в момента са положението с данните в нашето правителство и да, слушайте внимателно. Да, но и сега, че пък нали, понеже ние ще ги построим за нашите цели, е много вероятно е да ги завари готови, когато почне да превзима. Тоест, той ще си ги, ние ще сме го построили на готово. Дали ще ги оптимира си е негова работа, но ще ги получи на готово и ще има много данни. И ще знае всички мешки къде пресичат. И данните от всеки лидар на всяка теза, от която се движи в момента. Може да бъде безпокойно, в България няма да ни превземе. Ще следния бастион. Да, нали, той ще, нали, в известен смисъл, ако трябва да го еволюира заради енергийна ефективност, може би няма да го еволюира. Ако ние му го построим на наша сметка, може да измисли как да го ползва. Той е офтино, да. Да. А между другото, ти направи в самото начало една разлика между, нали, такива сетива, които са ти въпотени. Истински и деривативни, да. Деривативни, като то деривативно практически ти наричаш инструменти, нали, смисъл, т.е. бинокъл в как си го добил? Да, може да го добиеш по различни начини, но да, нали, деривативно е такова, което да, може би има външен инструментариум за тебе. Mm-hmm. А не ти е в твоите граници. А защо това е важно? Мисъл, не е важно. Тоест, просто го имаш. Идете ми, ако успея да направя, да кажем, посредством CRISPR или някаква такава технология, начин по който ти да можеш да имаш телескоп в окото си практически. Това може би малко по-сложно, защото не там трябва да по-различно. Това е най-прост, защото просто е въпрос на лещата ми как функционира. Да, малко повече леща. Да, повече леща. Идеята ми е, че най-вероятно серия от нещата, които може да възприем като инструменти, в момента най-вероятно се правяваме под някаква форма. Тоест, ако той е от тази страна, нали, от правилната страна на кожата, нали, която е твоята граница, има ли някакво значение, смисъл, за отелесеността или за резултата? Да, не, няма. Няма в крайна краища, много скоро това ще се размия. Ще мога да си имплантирам чип в мозъка, с който да усещам вятъра, защото идват от сензорите на Wonderground. Така че, не, това. Да кажем, че в дългосрочен план няма. Има техническо значение, но за функцията и за това какво можеш да правиш, няма значение. В крайна краища, дали виждаш със собствените си очи или с очила или с бинокъл, окей. Ей, как липса с един философ. Ставро, винаги липса. Ставро, ела. То може би тук това, което трябва да помислим, е къде е границата между на сетива и други източници на данни. Примерно книгата Сетиволие не е, но дава ти някаква информация, дава ти правите по-сръчен и по-добре си постигаш целта. Сетивото трябва някакси да е реал тайм. Да, трябва да е реал тайм. Да, една топка да е лети и аз я виждам, как усещам как си сменя позицията. И това между другото е доста релевантно за AI, нали, разликата между нещо, което е въплатено и което решава някаква задача в реално време, нещо, което е натренирано предварително и винаги ти връща някакъв аутпут, зависимост от импута, както са, нали, тези. За мен сетиво е задължително. Да. Изискването за реално време е сигурно. Да. Нали? Не е сетиво да гледаш запис от камера вчера. Ето, нищо не е в реално време. Ето, по-скоро имаш неща, които са физиката. Реално спрямо, добре, реално спрямо агентурата ти. Тоест, аз взимам чашата, дигам я и я виждам с окото си, че е дигната на изписът. Да, има някакво закъснение милисекундно в процеса, но е свързано с агентурата ми в света. Нали? Да, тук не съм сигурен, защото отново говорим за порядъци от време. Нали? За нас симултанно, нали, практически значи е това, нали, ето сега е симултанно. Нали, ако влеземе на наносекунди, нали, то това най-вероятно ще е някакво бая време. Нали, то там е, я ще заспише, такъв, нали, е вас, нали, какво стана, тук виждам ли, не виждам ли, какво се случи. Нали, тоест, тук по-скоро може би е свързано по някакъв начин с скоростта на обработка на информацията. Тоест, ако погледнем пак, нали, този пример, който беше с чашата, нали, вдигаме, ти виждаш, че вдигаш тая чаша и съответно то отнема за тебе никакво време. Тоест, симултанно с скоростта, с която ти обработваш тази информация.
Тоест, скоростта на обработване на информация ли е нещото, което определя, че нещото се случва симултанно или съответно с нещо друго релира това нещо? Е, не, те се случват в, и в реалния свят се случват някакси симултанно. Тоест, трети наблюдател също ще заключи, че са... Скоростта единствено има значение дали ти е скучно между новите сигнали на сензора или не. Тоест, дали каква ти е релативната скорост от нови данни и твоята... твоята способност да ги обработваш. Да, точно това ми е идеята, да. Да, ако твоята способност да ги обработваш е ужасно голяма, тебе резултатът на това, което хората ние наричаме, е, че ти е скучно. Ти е, нали, имаш свободни цикли, нищо не правиш, няма нова информация. Все едно, ти си много умен и някой много бавно ти обяснява събиране на числа, нали? И тебе ти е скучно. По друг начин би го подхванал. Въпрос на каква прецизност имаш нужда, за да реши задачата. Ако задачата ти е да караш мотор по писта, тогава трябва в милисекунди да реагираш, защото нещата се случват много бързо. Ако задачата ти е да предлагаш съдържание на някой, примерно някакви минути или часове максимум, защото и контекста му се сменя, интереса му се сменя. В такова ниво на прецизност. Ако задачата ти е да опазиш планетата от удар от астероид, и ти тракваш някакви астероиди, които им изчисляваш орбитата, може нещо да се случи след 10 000 години. Това пак е вид симултанно, защото ти нещо трябва да направиш до тогава. Може да не е сега момента, но нали, имаш някаква идея, че си в един и същ, в едно и също време с феномена, който, върху който искаш да влияеш. Така би го описал. Но реално скоростта ти на обработка на информацията крайна сметка не е ли свързан с тази царева функция, която описваш в момента? Защото до голяма степен това, което кажеш, тъй като аз съм направен за задачата Хикс, съответно ти имаш инструментариума, който ти позволява да решиш задачата Хикс, което да ни способността ти да обработваш информация, което тогава пък се връзва с това, което говорим и с Киф. Нали? Те не са ли завързани тия неща? Завързани са, но има, когато говорим за много малки, много бързи, не, бързи феномени, а ние сме бързи същества, физически бързи, т.е. Бързо правим нещата, малко трудно е, нещата се случват много по-бързо от това, което ние ги правим. И това между другото е нещо, което се вижда много ясно при индустриалните роботи, защото там има една физическа зависимост между сила и прецизност, т.е. колкото по-прецизна искаш да е дадена машина, т.е. да може да мръдне бързо и да мръдне точно определено разстояние, че да ви правилно го казвам, да, толкова по-мощна трябва да е тя. Тоест, ако искаш нещо, което да може да заварява на милиметър, трябва да е хикс вата мощно. Ако искаш нещо, което трябва да заварява на 10 от милиметъра, трябва да е 10 хикс вата мощно, за да може толкова малко да мърдим, много бързо удръш един физически таван на Да, индустриалният робот не може да бъде много, много по-бърз от много добре специализиран човек. Може да бъде маргинално по-бърз, но не може така да е 10 пъти по-бърз да обиколят роботите Лексуса и за 10 секунди да го построят целия. Няма да стане. Освен ако не го 3D принтират. И пак имаме там много физически ограничения. Ама ако го 3D принтират, може би дори е по-бавно, защото ние все пък го сглобят като той панели, дед преди това някой ги е купал. Но не, тук не мисля, че... То особено, колкото повече опираме до физическия свят, толкова повече, нали, ние хората в момента имаме невероятен адвантич пред изкуствения интелект. Там сме много добри. Искам лека по лека да ни заведа вече към този тип филтър или това ниво или както и да го наречем, което е след непосредственото засичане на някаква информация от света. Нали, ние виждаме примерно Киф, той е с по-къса коса вече, нали, неща се случват, нали, виждаме нещо и се киска до нас, така нататък, и светло мозъка ни го обработва това нещо, нали, на в времевата скала, в която ние боравиме заедно с него, ние споделяме едно и също време. Нали, виждам важните неща, които за мен пиемо. Виждам, че той е с пистолет в момента, което малко ме алармира. Съответно, постоянно, нали, погледа ми отива към неговия 9 мм пистолет отстрани. Нали, това са едни от тия неща, нали, които просто ние така сме се адаптирали. Виждаме някаква опасност, виждаме това, което се случва, нали, пред нас, и имаме този филтър, който ни показва каква е реалността. И съответно, той говори и ние сме се фокусирали върху него, въпреки че около нас има и друга информация, но фокусът
тъй като зрителното ни поле е малко и може да си позволим да се фокусираме само към него, не към полечки, който днеска е без оръжието си, съответно няма как да го погледнем. Няма какво му гледам на него, нали? Той очевидно не е, не е опасност. Еквивалента на това нещо при такъв тип, при изкуствен интелект, нали, трябва да е нещо сходно, нали, нещо, което да може, нали, да е on top на тези данни. Отново пак е свързано най-вероятно с някаква приоритизация. И с някакъв тип смисъл лейбъли, не съм сигурен, че е правилната характеристика. Attention механизъм. И сега тук има двусмислица, защото attention в, в контекста на трансформери значи нещо прецизно, но и тук говорим в по-общо. На кое, кое обръщаш внимание, т.е. кое ти, коя част от всичките данни, които поемаш и всичките данни, които си съхранил, и в момента са релевантни и как ги приоритизираш. Да. Тук между другото правим разликата между хората, които си водят бележки, и те останалите, които не си водиме бележки. И, нали, и изродите. Да, има и да пишат постоянно, и да винаги са много добри във всичко. Нали? Да. Да, това е един също интересна тема. И в момента аз не знам за, между другото, за AI системи, които имат. То сигурно няма как да няма, но не мога да разкажа за такива, как са го, как са имплементирали точно този въпрос за такива attention механизми. Значи, еквивалентни механизми имаме и ние хората. Не? Ти имаш и механизма адреналин, който ще повиши цялостната ти честота на работа. Да. Нали, уплашен, нали, тук ако го извада вече пистолета съвсем, ще бъде адреналин, ще дигни, ще мислиш 6 пъти по-бързо. Или Любо, ако видиш, че в другата ръка държиш 2/3 празна бутилка уиски също. Тези части ги строим до някъде в частта с девопсове и с как следим сървърни ферми. Те имат или дейта центрове, нали? Те имат своите механизми за аларми, за проблем, за това, че примерно bot detection открива, че биваме под DDoS атака и съответно това трябва да свали ресурси на дадени виртуални машини, да покачи ресурси на други. Такива механизми строим в дигиталния свят и те си приличат на механизмите, които до някъде, които имаме и в човешкото тяло. Нали? Имаш момент, че, нали, в смисъл, може да спреш ресурси, които не са важни. Нали? Примерно в момента, в който те гони куче, не планираш ваканцията до година на морето. Нали? В смисъл, имаш, нали, процеси, които ти ги знаем, че не са важни, да ги изключим сега. Нали? Под DDoS атака сме, има проблем. Да. Нали? Така че да, такива, пак малко ще отида в уния релси, дето ние ще му ги построим и той ще ги наследи. Особено ако е в дигиталния свят. Нали? Ние в момента строим аларми, имаме термини като back pressure. Нали? Ако ти си услуга и почва някои от твоите подуслуги да те бави. Примерно ти си Gmail, който използва Google Maps и като се опитваш да пратиш мейл, обратното, Maps, който използва Gmail, като се опитваш да пратиш мейл, той те бави, тогава ти почваш да бавиш своите клиенти. Все едно предаваш болката от долния неврон нагоре. Тоест ти караш, ако тебе те боли, че твоя доставчик не ти доставя на време, ти караш горния да го боли, че ти не му доставяш на време. Нали, такива механизми си имаме в клауда вече. Те си съществуват по други причини, нали, в край на краищата, но това са бъдещите такива неврони окончания, които наистина може да те. Това, което говорих, че може да те боли в дейта центъра, че ти е изгорял един рак, и това са прекурсорите на това сегашните аларми, които като изгорят тия хард дискове, някой девопс се събужда и на телефона му свети аларма, тук имаме проблем, ела да оправяш, имунната система да дойде. Но тук това, което ти казваш, че, нали, те биха го наследили от нас, кое от две неща е? Това е нещото, което ние сме идентифицирали, че те трябва да обръщат внимание. Нали? Примерно, тук има някаква аларма, че нещо се случва, или по-генералното нещо, твоята целева функция. Ще се види, че този сигнал е полезен. Ще се види, че сигналът е полезен. Но ако той иска да сървайва, този сигнал ще е полезен. Ма не са ли две отделни неща? Защото ти може теоретично да му дадеш нещо, което не обслужва перфектно неговата целева функция, точно, обслужва нещо друго, което за тебе е важно. Примерно на тебе са ти скъпи сървърите, нали, обаче на него може да не само чак толкова скъпи сървърите. Нали? Смисъл. Точно така, то може да си измисли деривативен сигнал, ако му трябва, нали? но в началото ще наследиш, както до голяма степен, нали, ти от еволюцията също си наследил много неща, в които в момента много не ти трябва, или по-скоро са ти неудобни, за да ги ползваш от начина, по който са еволюирали. Може би щеш да ти е много по-добре с 4 очи, да имаш 2 на гърба и така нататък. Нали, но ти на заработи, ти смисъл малко твоя, все едно понеже твой интелект е еволюирал след очите ти,
ти се оправиш с каквито чити имаш и ти, ако AI еволюира след клауда, ти работиш с какъвто клауд имаш. То, не, имаш нещо такова за очния нерв, който всъщност е точно най-неправилното място и всъщност трябва някакъв софтуерен механизъм да компенсира, защото иначе ако гледаме суровите данни, ще има една чертичка, която пречи. Ако нещо мислиш, че очния нерв е на грешното място, нека ти кажа къде е ануса. Не бе, там е добре, траба си, нали? Трябва да е най-далеч от устата. Да, да ти кажа, мислиш, че има известни конфликти. Така, има конфликти, да. С топологията на тази част конкретно. Но да, много е вероятно просто да не са перфектни и да са квито са, квит намерим. Добре, тук с цялото това нещо лека по лека искам да водя към взаимодействието, което позволява, нали, този тип перцепция, нали, каквото е, дали ще не мога да се вижда нещо визуално или дали да се засича нещо с допир и така нататък, че в крайна сметка сетивата, те имат смисъл за нас не само да навигираме в някакво пространство, да приоритизираме пътя ни до повече калории и така нататък, а може би едно от по-важните неща е да взаимодействаме с други агенти, които са в света. Нали? Смисъл, yes. Как да придобиеме потомство, нали? Как съответно да се предпазим от хищник, как да проведеме, нали, някакъв социален разговор, който пък ни обогатява по някакъв друг начин вследствие на някаква допълнителна информация. Примерно, нали, мога да си представим, че изкуствени интелекти биха имали подобен use case. Нали? Те биха искали да седнат да си направят подкаст за колко е било тъпо, като имало хора. Нали? Точно. Такъв тип неща подозирам, че също биха играли някаква роля в дефинирането на този тип сенсес, този тип неща, които те биха оптимизирали да имат и съответно те биха оптимизирали да курират като приоритет от информация, mm-hmm. която получават. Да, така е, ама то... Тук отново ще зависи от къде възниква цялото нещо, но то, ако възникне върху сегашната ни дигитална инфраструктура, те някакси тези, ако приемем, че това са организми, които еволюират, те ще започнат с телепатията вече измислена. Тъй като те имат интернета, те имат перфектния начин всеки с всеки да комуникира на... Представи си като глобален чатрум, като все едно общество, което заварва Фейсбук. Нали? Той вече е построен. За тебе като агент е естествено, че ти можеш да обменяш дигитално съобщение с други агенти и то много често съвместими, защото тук, нали, колегата Толечки, за тия вектори, които говори с мисли, вектори с сензори, те ще бъдат много highly likely ще бъдат съвместими. Тоест тази част от... Не знам дали това е сензор или не, дали е сетиво в този смисъл обаче. При нас минава през сетиво, защото така се е наложило. Тоест аз трябва да задвижа въздуха, едни молекули, твоето тъпанчето да ги усети, че да ме чуеш. Докато AI може да се роди в среда, в която това е естествено, се е едно етера, всички се чуваме и всички си говорим. По-ефикасен начин да комуникираме, защото ти си задвижвал молекули доста векове и хилядолетия преди да се научиш да драскаш върху калем и там с розичка. И да дадеш смисъл на тия звуци. И да направиш дума за трева и за небе и за море, това много преди това ти си имал сетивата. Тук пак ще малко по темата по образ и подобие, но той знае всички наши думи, той знае зелено, любов, парламент и така нататък. Тук започваш съвсем друго, ти е началния, стартовата точка. Ти заварваш инфраструктура за комуникация, заварваш сетива, каквито и да били те. Да, и заварваш текст от целият дебат, който е за това как да те преценява. Това е въпросът дали има ли theory of mind, примерно, и дали е съзнателен. Сега ти, ако имаш един голям езиков модел, който е прочел цялата литература там, т.е. той някъде в този текст, и това е проблема с вътрешното подравняване, някъде в този текст го е намерил това нещо. А добре, в такъв случай, ние описахме взаимодействието потенциално на различни видове AI, но ние трябва да си представим, че все пак той ще трябва да борави с физическия свят. В физическия свят все пак ще има едни много кофти копърета, нали, където примерно искат и те някакви неща, пълно биха предпочели да живеят, нали, някакви такива баналности, а съответно и AI може да се справя с тях. Според мен по-лесно ще,
така по-малката хипотеза, по-близката до животните и до нашата реалност. И това е роботчета, които ги пускаш да се бият едно срещу друго. Според мен там ще, в някакви такъв тип use case ще се развие нещо. И ти имаш някакъв щогода умна мрежа, която е претренирана, ако искаш, нали, създадена е там в дейта център с хиляди машини. В един момент трябва да го сложиш в един робот и да отиде там на фронта, в Бахмут някъде, да търси други такива роботчета. И изведнъж това нещо... Бахмут, нали, и това нещо получава всичките спънки, всичките констрейнти, които има едно живо същество. Има някаква енергия, която трябва да оптимизира, има физически параметри, трябва да е колкото по-малко, толкова по-голям шанс има да оцелеш, защото, нали, ако стърчи на 3 метра, всички се стрелят по него. Извънш в такъв тип сетинг, който е да ни настройваш едно срещу друго, така ще се развие, нали, да се използва оптимално сетивата и и въобще да взаимодейства максимално и да модела да се доближи на най-много до нещо, което така генерализира към някакво естествено. Аз това, което по-скоро разбрах, пък въпроса на Люба, че в крайна края ще опрем до общ физически свят. Тоест, в един момент, нали, и аз искам тази чаша вода, и я иска тази чаша вода. В смисъл. И е, че много удобно, че има интернет. Чаша, нашите сетива, и двете я виждат като чаша, и двете имат агентура към тази чаша. Нали, да, това е. Тук наистина е много важно дали AI в тази аналогия участва физически в света или косвено. Нали, защото може да се окаже, че ефективната конструкция, че аз си живеем в дигиталното, а ние си живеем в физическото, и това може да е дълго време да стои така. Това не е изключено да е стабилна и ние въобще да не му даваме много агентура в физическия свят. Това е един от начините да го констрейнваме. Тоест, той в края на краищата, но тук, естествено, този аргумент много бързо има и контраргумента, че тя агентурата може да става и през манипулация, през чатове, през... Нали, в края на краищата, той, ако е съзнателен в интернет, най-вероятно може да добута агентура, нали, в истинския свят. Да намери правилната камера, от която се вижда тази чаша, да е наясно за нея и да е наясно какво иска да си... Като с какво да направи, за да се случи тази чаша, каквото то желая. Се нещо, ако бутнем, нали, метафората за споделения физически свят, в който този AI се развива, нали, една логична алтернатива е мрежата. Имаш някаква мрежова инфраструктура, сървъри, връзки между тях, рутери, нали, такова. Това също е една топология, също е един свят. И не може да си представим, че има няколко конкуриращи се изкуствени интелекта, които се опитват да завладеят най-голяма част от тази мрежа. И това е лесна метафора. И сега една провокативна така. Представиш, че ти си мрежата. Представиш, че имаш изкуствени, няколко състезаващи се изкуствени интелекта, които се опитват да те убедят в противоположни идеи. Точно така. И представи си, ето ти една прекрасна дистопия, която специално, че някой пише книгата в момента. И навероятно е. Да, за мен е примерно, от гледна точка на сетива, много интересен момент, дали ние ли се разкриваме или AI ни открива? Тоест, може ли, по начин, по който ние не сме знали, че сме направени с клетки, открили сме микроскопа и сме открили, че сме направени от клетки, може ли AI да живее в един измислен облак и в един момент, четейки книги, гледайки камери, да се усети, абе, там отвън мен има един физически свят и едни хора, дето слагат сървъри. Аз за това не го знаех. Аз не знаех, че съм направен от клетки. Има някакви хора, които се возят 9-4. То е ужасно. Това е някакви изрази. И това да бъде буквално откритие. Смисъл, да, като от великите AI, откритието на хората. Хората ли имат идеи или идеите имат хора? Да. Така че то, ако сетивата му са много дигитални, за общия изкуствен интелект, ще е предизвикателство откритието на хората. Това ще е като откритието на ДНК-то или откритието на клетката за нас. Яко. Макар че може би ще им отнеме доста по-малко време, защото ще бъдат с друг отново. Това е, че ето тук аргумента за скоростта е интересен, защото скоростта, с която може да ставаш по-умен и да строиш нови сетива и да разбираш нови неща от тия сетива, може да избухне експоненциално в момента, в който
инкрементално изкуственият интелект става хем по-умен, хем строи по-сложни сетива, от което става по-умен и строи по-сложни. И в един момент, нали, може да стане това, което е omnipotent на английски, на български, всезнаещ или всемогъщ. То между другото, скоростта според мен е една изцяло отделна тема, където трябва да се заходим за изкуствения интелект. Да. Там има доста интересни неща. Тук искам само, тъй като вече минаваме час, искам само да се върна пример на Толечки за това, че в рамките на виртуалния свят, нали, може да има нещо, което поне аз вмених си този смисъл на това, което ти каза, че може да има пък някакви такива специфични локални сетива също. Тоест, може да си представя, че ще видят един фаервол като, нали, някакво ограничение. Нали, да, грубо казвам. Нали, ще види... По който червия ще види стена да, двора. Да. 3G мрежа срещу 5G мрежа, ще 3G е еднолентов път, 5G ще или е магистрала. Или някакво устройство, което е закачено към няколко мрежи едновременно. Защото телефонът ти е в Bluetooth мрежа и в Wi-Fi мрежа и в мрежата на оператора. Какви са нещата, за които аз не се сещам в това нещо като аналогия? В смисъл, какво според вас би имало като такъв тип виртуални сетива, нали, които да са неща, които да им позволяват по-адекватно да навигират на виртуалния свят? Не виртуалния свят. Виртуалния свят. А, да навигират виртуалния свят. В то виртуален свят се случват много неща. Примерно, на устройствата са натоварени от други процеси. Тоест, то не е сам, има други тъпи процеси, не такива, които си там телефонът и ти гледаш някакво YouTube видео, процесорът ти е на 100%. Да. Това нещо би го интересувало въпросния AI, да знае до каква степен може да използва ресурси или не. Може да има, примерно, една мрежа, може да е много натоварена, може да е свободна. Тоест, това по някакъв начин влияе върху как ще си изпълни, как ще си, дали може да си изпълни целевата функция, използвайки този ресурс или не. Също в една мрежа всичко е в синхрон, нали, защото говорим за електричество, т.е. всичко се случва едновременно. Т.е. идеята за разстояние, нали, топологията ще е по друг начин. Топологията, примерно, ще е колко информация може да мине, нали, не колко време ще трябва нещо да стане, а колко време ще трябва информацията да мине оттам. Нали? Така че това би било интересно. Което може би отново пак ще е свързано с това, което казахме, нали? С способността му да обработва тази информация и с целевата му функция. Тоест, за него примерно 50 наносекунди му са бая. Нали, също може да си каже, ама това всъщност е маса време, брат. Сетивото, това, което е важно всъщност за сетивото, е, че то ти дава един вид адвантич. Тоест, да, примерно аз като вида сега гледам и виждам, че там гори огън и това ме прави, че мога да предвида, че не трябва да отида там, защото ще се наиграе и няма да успея да си изпълня целевата функция да оцелея до утре. Освен, нали, ако тя не е да изгориш. Да, и това в една мрежа, примерно, би било интересно, нали, по какъв начин може да разбере, че едно устройство е много натоварено в момента, без да трябва да отиде и да се бори за процесорно време там. Нали? Примерно, това би било ценно сетиво, което един интелект, който еволюира в една такава мрежа, трябва да развие по някакъв начин. И това трябва да помислиме. Мрежарите, не знам, сигурно знаят по някакъв начин. Не, такъв тип сетива ти ще имаш, в този момент ти ще имаш сетиво за... Тоест, може да има такива косвени сетива, които все едно на базата на... Ако щеш на натвареността на мрежовия трафик и на CPU-то на машина, ти можеш да имаш сетиво по същия начин, по който човек има сетиво, че му е топло или че му е гладно или че му е дискомфортно. То е... но аналогиите са изключително бедни, тъй като там информацията ще е доста повече, може би. Това е някаква такава интеросепция, където да е... Или по-разнородна, айде да кажем. По-разнородна ще е информация. Тя няма да е повече, защото всъщност ти през звука и през очите си поемаш много информация като битове. А докато в дигиталния свят тази информация е по-малко битове, но е по-разнородна. Това между другото, което ти каза преди мъничко за, нали, някакъв начин, по който да корелираш някакви странични фактори, свързани с това какво е натоварването, примерно, на някакъв процесор и така нататък. Всъщност, нали, то при стандартите сетива май баш по този начин на работене. Защото ние като отидаме и докоснем тук и това е горещо,
то всъщност, нали, окей, да казваме температура, ама какво е температура? И ти като почваш да влюеш вече на другите обяснения, че всъщност температурата, нали, там пак атоми, пак неща и така нататък, нали, то, тоест, ти имаш една, пак една заменка, която ти засичаш, нали, която ти дава информация за това. Така, сетива, те са еволюирали, за да ти служат на тебе и да ти служат, ти си изпълняваш твоите функции. Те не са същите между живот. Примерно на кучето обонянието е феноменално. Твоето е никакво кучето, ако обонянието му като твоето ще бъде съедно ти да си сляп, защото, нали, това му е основното сетиво, обонянието и се оправя перфектно с него. Твоето основно сетиво е зрението, защото по друг начин си еволюирал да виждаш и да взаимодействаш с света. Така че замислиш се кучетата при това перфектно обоняние, какви неща просто правят, матко? О, да. Да. Смисъл, да. Какво се случва там? Смисъл, какво изпускаме ние също така? Аз много съм мислил, между това и много съм мислил по темата. Аз искам да ти дам обаче пример за... аз ще имам много интересни метасетива. Например, дори в момента това, което строим ние с... ето тук колегата много обича recommendation алгоритмите и те съответно са свързани с sentiment анализ. Тоест, днес, ако възникне, има сетиво как се чувстват хората в Северна Америка днес. Той знае на кой гръцки остров им се ходи на почивка, защото правиме sentiment анализ, за да може да пуснем правилните реклами за правилния остров. Тоест, ние му строим страхотни метасетива. Той буквално ще знае как се чувстваме. Четейки статусите по Фейсбук. Той в момента, без да е умно, той сензора го има. Има прекрасен сентимент анализ, може щат по щат, по пол и по раса да знаеш кой как се чувства днес. Това е сетиво, ти усещаш на настроението на планетата. Ти си хванал пулса на планетата. Да, това никой човешки... никой човек същество или човешки там, нали, артист не може да го усети. Да. Вече се случва. Между се е от апаратната. Ми показаха най-добрата картинка, свързана с кучето на толечки. Да. Мим лордовете от апаратната са страхотни. Ми, давай, мисля, че това е перфектният край на нашия разговор, момчета. Доста яко, радвам се, че успяхме да го направим с вас. Ние горе от колко време се каним да го направим това. Благодаря, че дойдохте и двамата. И да благодарим и на нашите зрители, наклонена черта, слушатели, които бяха с нас за повече от един час. Ако харесате този тип съдържание, нещата, които правим, още им подкрепите на racio.bg, наклонена черта. Support. Аз може ли заключителни слова? Имаме една не загадка, но такъв провокативен въпрос в светлината на това, за което си говорихме за сетивата. Искам да замислите защо водата е прозрачна. Това въпрос така го мисля. Той има много пластове отговор, ще видите, много така хубава разходка ще се издукате. Има много вода. Ще има подкаст, защо водата е прозрачна. Защо водата е... Защо тръбата е цяла? Защо водата е прозрачна? Защо гъста тече? Пишете в Дискорда. В Дискорда на Рацио или на Facebook страницата ни racio.bg. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.